Според решението на комисията, младите водачи ще получават максималния брой от 39 точки едва след като имат стаж от 24 месеца зад вулана. Подобна рестрикция имаше и преди години, но тя падна след обжалване в съда, тъй като бе определена като незаконосъобразна. По думите на шефа на КАТ Русе, Румен Кръстев, проблемът с по-малкото контролни точки не е толкова голям, тъй като за най-честото нарушение, движение с несъобразена скорост, се налага само парична санкция. По данни на полицията, младите водачи са сред най-рисковите в града. Липсата на достатъчно опит, както и амбициите на младите водачи да правят, имат, така да се каже, по-демонстративно поведение, не са редки случаите, когато тези водачи управляват и под въздействието на алкохол. Депутатите гласуваха и забрана за организацията или участието в гонки по пътищата. Първоначалното предложение е да се отнема шофьорската книжка за до една година и да се налага парична санкция до 2000 лева.